Кирил Петков ще остане в историята като един от най-големите неуспехи на българската политика. Истината е, че звездата на Петков не изгря по естествен начин. През 2021, докато министърът на регионалното развитие Виолета Комитова започна серия пресконференции за източваните средства по магистрала Хемус от кабинета на ГЕРБ, Петков и Василев получават команда от Румен Радев да отидат и седнат до Комитова. Това е началото на политическия продукт Петков, изграден с натискането на един бутон от президента, засилен с мощен маркетинг, подкрепа от националните медии и руски средства. Зад бляскавата фасада Кирил Петков има тъмно минало, изцапано с мръсни схеми и далавери. Преди да се докопа до властта и да извърши безброй финансови злоупотреби, той вече е бил замесен в съмнителни сделки с мутри и източване на средства от фондове. Това е един изкуствено създаден проект, надуван от държавната машина и медийния балон, който спуквайки се ни разкри провала на един човек, който никога не е бил годен за лидер. Назначението на Кирил Петков за служебен министър на икономиката от президента Румен Радев е грубо нарушение на Конституцията на Република България. Петков по това време притежава двойно гражданство, включително канадско, което по Конституция прави назначението му незаконно. Това е не просто техническа грешка, а фрапиращо потъпкване на основния закон на държавата – Конституцията. Пуснеш народа, както е структуриран в момента, да се репрезентира право, ние трябва при 10% да създадем с всичко. Направихме леко ала-бала през президента, ала-бала през президента. Вече в самото си влизане в политиката, Петков демонстрира явна арогантност и незачитане на правовия ред. Това действие не само дискредитира Петков, но и създава прецедент, който подкопава основите на демократичната система. Алабала с президента стана олицетворение на задкулисните сделки, които стоят зад успеха на ППДБ, които се представят за промяната. Истината е, че тази партия не е плод на демократичен избор, а на системна манипулация на вота, програмиран зад кулисите. Изтеклите записи ясно показват, че Кирил Петков сам признава как реалната подкрепа за ППДБ е едва около 10%, но чрез манипулиране на системите за гласуване, тези проценти се изкривяват драстично, за да изглеждат като желаната промяна. Докладът на ДАНС потвърждава най-големите страхове на обществото. Манипулацията с машините за гласуване не е просто конспирация, а реалност, а Петков не просто участва в политическия процес. Той създава и контролира механизми, чрез които се изкривяват демократичните избори. Замминистърът на електронното управление Михаил Стойнов беше уличен в манипулации, след като незаконно копира критични данни за защитата на машините. Всичко това се случва със знанието и одобрението на Петков. Тези действия потвърждават, че ППДБ не само не са промяната, а са активни участници в контролиране на изборните процеси, за да се задържат на власт с лъжи и измами. Те не са изборът на народа, а продукт на задкулисни сделки, прикрити зад пропагандни кампании и манипулирани избори. След назначаването на Кирил Петков от Румен Радев, България стана свидетел на безпрецедентни корупционни схеми и мафиотски връзки, които сринаха държавата. Историческата снимка на Петков, прегърнал щастливо усмихнатия Стефан Димитров, един от главните организатори на контрабандните канали, ясно показва сливането на държавата с мафията. Под ръководството на Петков и приближените му, като Живко Коцев и Петя Банкова, митниците се превърнаха в инструмент за прикриване на контрабандата, при което хиляди товари с съмнителни стоки преминаваха границите безнаказано. Петков не само създаде условия за тези схеми, но и стана техен покровител, печелейки стотици милиони от контрабанда годишно. Корупционната мрежа, известна като Пуделгейт, се превърна в символ на вулгарна корупция, при която държавата служи на мафията. Изтеклите снимки с пачки евро, луксозни подаръци и часовници на стойност колкото апартамент демонстрират арогантността на властта, която Петков и компания упражняваха. България днес плаща цената за мафиотските действия на Кирил Петков, който не само не спря корупцията, но стана главният двигател на най-големите контрабандни канали в страната. Кирил Петков е замесен в друга съмнителна схема, този път с продажбата на Лукойл Нефтохим. След санкциите срещу руския петрол се търсят купувачи за рафинерията в България.
а Петков активно съдейства на своя близък съдружник от Harvard Business School, Майкъл Карш, да придобие Лукойл. Петков и Карш имат съвместни бизнеси в миналото, като Майкъл Кирил ООД и Провиотик АД, както е разкрито от Intelligence Online, което повдига въпроса за личния интерес на Петков в тази сделка. И тук на лице е сериозен конфликт на интереси. Вместо да защитава националните интереси, Петков съдейства на свои съдружници да се облагодетелстват от стратегически актив като Лукойл. И докато Кирил Петков продължава да играе ролята на промяната, зад него стои мрачна сянка. Неговият баща, Петко Петков, бивш агент на Държавна сигурност, пряко свързан с фигури като Алексей Петров и други тъмни личности от криминалния свят. Алексей беше близък с бащата на Кирил Петков, с тях. И той, като всички нас, Бог да го прости, търсеше варианти да се направи нещо стабилно. Срещи сме провеждали. Петков старши не само е изиграл роля в създаването на скандалната сглобка, но заедно с тези лица продължава да дърпа конците на задкулисните договорки. Кирил Петков не е лидер, той е марионетка, управлявана от баща си и неговите партньори. И отново, целта им е да направят алабала с президента и да манипулират изборния процес, докато ви поднасят поредната измамна фасада на промяната. Това е поредната схема, зад която стоят едни и същи хора, които искат да контролират властта, без да се съобразяват с вашите желания и надежди. Те не се борят за вас, те се борят за себе си, за властта, за парите и за позициите си. Бъдете съпричастни към нашата борба с корупцията. Станете част